Дойде време и за обещаното интервю с главния изпълнителен директор на Иведо Стоян Ангелов и маркетинг директора на компанията Елена Калпакчиева. Нека видим какво споделиха те за апдейт. Само преди няколко седмици лидерът в тикетинг индустрията, канадската компания Ticketmaster, бе уличена в нечестни похвати при продажбата на билети за концерт на Бруно Марс. На събитията се събират тълпи от по 17 000 души, много от които вероятно са се заблудили с закупуването на надценени билети. И впрочем, това е само един от възможните проблеми, които иска да реши българският стартъп Иведо, основан едва преди няколко месеца. Идеята за Иведо започна да се ражда още преди няколко години. Въпреки че по никакъв начин не съм си мислил, че може да стигне да изглежда по този начин, по който изглежда в момента. Иведо събира в една екосистема организатори на събития, всякакви артисти, диджеи, говорители на конференции, всякакъв тип хора, които могат да бъдат наети за дадено събитие, места за организиране на събития, също така компании, които осигуряват инфраструктурата за събитията, спонсори. От бизнеса във всички тези направления Стоян Ангелов научава, че има различни проблеми, които може да бъдат решени с помощта на блокчейн технологията. Чрез този опит навлязох много в блокчейна и това как блокчейн технологията може да решава реални проблеми на една индустрия. И с опита от останалите ми бизнеси и разбира се с помощта на целия екип, който също е много по различен начин свързан с всеки един от тези бизнеси, успяхме да направим проекта да изглежда по този начин, който е в момента, именно едно блокчейн решение, един маркетплейс, който събира на едно място всички тези организатори, всички тези бизнеси, за които ви разказах, в една екосистема, взаимодействайки се директно посредством блокчейн технологията. Но и това не е всичко. Младата българска компания планира да надгради идеята и то много скоро, за да решава такива проблеми, възникнали, например, при канадската Ticketmaster. Върху този бизнес-то-бизнес маркетплейс, върху този уебсайт, където ще бъдат всички тези бизнеси, ще има още един уебсайт, който ще се осъществява продажба на билети безкомисионно. Защо отделен сайт е него същия? Защото единият... Представете, че цялото нещо ще е свързано, но единият е бизнес-то-бизнес, който си има много специфична предназначеност за отделните бизнеси и техните нужди в тази екосистема. Другият е бизнес-то-клиент, т.е. сайт, който ще бъде като Facebook Local. Той показва всички събития, които се създават вътре в системата и се осъществява продажбата на билети. Това е технология, която позволява консенсус в мрежа, съставена от непознати участници, като осъществява този консенсус без наличие на централен орган на доверие. Така криптовалутите или другите активи не са под контрола на никого и въпреки това всички необходими дейности се извършват и движат, като системата работи честно и надежно. Но как подобна система може да помогне на индустрията за организиране на събития? Сега ще ви отговоря като дам няколко примера. В момента много голям проблем е сигурността на плащането при всяка една сделка, свързана с събитията. То, като цяло и във всяка една индустрия е така, но примерно даден организатор на събитие решава да направи парти, да речем, в парка, наема се диджей, диджея по някакъв начин решава да не дойде или ивент организатора решава след участието на диджея да не му плати целия хонорар. Това нещо се случва постоянно и не само в България, това се случва на световно ниво, нали? Или даден клуб наема диджей, не е доволен от финансовите си резултати вечерта, и решава да не му изплати останалите 50% от хонорара. Или по някакъв начин не подсигурява достатъчно работата на артиста и така нататък. С блокчейна, всяко едно плащане вътре в този пазар, който създаваме,
ще се предават две неща. От една страна това е стойност, т.е. чисто плащане на или $1000, да речем, хонорар от организатора към артиста. На второ място, което е дори по-важно, е, че всяко едно плащане ще бъде своеобразен смарт контракт. Тоест, това плащане ще минава при определени условия и при тези условия, когато тези условия бъдат изпълнени, тогава това плащане се осъществява. И от двете страни има сигурност, че първо, че артиста знае, че тези пари са там и са налични, понеже блокчейна има escrow функционалност, която нашия токен също ще има. И реално той ще задържа токените при определени условия и при определени условия ще ги отпуска. Но ще се вижда и ще се знае, че тези средства са там. И това дава една сигурност. Това е също при отношение между ивент организатори, наемане на зала, наемане на техниката, кой да ти направи сцената, озвучението, осветлението. При отношенията вътре в тази екосистема, те са много и разнообразни. И за всеки един различен бизнес, който е вътре, има различен тип взаимоотношения. Примерно, ивент организатора, той трябва да си наеме зала, да си наеме техника, да си наеме програма, да си потърси спонсори, докато спонсора в тази екосистема, неговата работа ще бъде да следи хубавите, интересни за него събития и да ги спонсорира. Артистите, тяхната работа е да си намерят повече участия. Рентал компаниите, техният бизнес вътре ще бъде да си намерят повече организатори и хора, които ще използват тяхната техника, която стои по принцип в склада. Така че получава се един win-win маркет, един win-win пазар, който в същото време е гарантиран със сигурността на блокчейна и това дава най-високо ниво на сигурност и на лесно провеждане и протичане на работата. Еведо не се ограничава в българския пазар. Дори напротив, именно поради естеството на бизнеса си. Маркетингът на нашия продукт е много специфичен и го казвам, защото в случай ние маркетираме не просто токенът, който ние създаваме в нашата платформа, но и съответно услугите, които после ще могат да използват различните участници в екосистемата, която създаваме. Тоест, ние маркетираме услуги, които са продажба на билети, наем на пространства, съответно ангажиране, не букване, но ангажиране на диджей, пространства, зали, компании, които занимават с продаване на техника, продаване на устройства, които спомагат организирането на едно събитие. Тоест, ние едновременно таргетираме и целим хора, които потенциално биха станали ранни ползватели на нашата платформа, но и такива, които биха инвестирали в много ранен етап в нейното изграждане. Тоест, опитваме се да атакуваме и от двете страни, така да се каже. И наведнъж, не лека задача, изключително интересна. Все още всъщност работим по нашия маркетинг план и това е как ще се развие в бъдеще, но той със сигурност ще бъде функция на първите етапи от това как се развие нашата компания. От компанията смятат, че глобалният бизнес генерира годишно приходи за над $820 милиарда, от които над $500 милиарда се падат на продажбата на билети за вход, а $200 милиарда за ангажименти към артистите. По наши детайлни проучвания от официалните източници в интернет, за миналата година е над $850 милиарда. Като това, дори на нашия уебсайт ние сме обявили 850+, защото тези статистики не засичат малките ивенти, които се случват навсякъде. Платформата и видео също ще може да помага и на някой, който иска да направи събитие в кварталната галерия, било то благотворително. Той ще може да влезе, да си намери място за организиране събитие за 50 човека, да речем, да си покани някой изпълнител, да си пусне билети, които може след това да прецени да дари сумата или нещо друго да направи с тях, или просто да бъде безплатно събитието. Тоест, има много малки събития, които те не влизат в никакви статистики, които аз съм убеден, че те правят още една немалка част от пазара.
И спокойно бих казал, че пазар е дори над трилион. Може би не е изненада, че компания, която разчита на блокчейн, ще осъществи първично монетно предлагане, за да набере средства. Реално, за мен ICO-то е най-интелигентният начин ти да привлече финансиране в момента, защото дава много повече опции и това да бъдеш финансиран от хиляди, дори десетки хиляди хора по цял свят, които по някакъв начин са свързани с твоя бизнес и им е интересен. Тогава това си има своите плюсове. Реално ти с набирането на финансиране, ти набираш и тази общност, която пък ти помага и ти дава постоянно денонощно обратна връзка за това как да подобряваш продукта си, какво си забравил, какво трябва да добавиш, кое добре си направил и така нататък. И това според мен е сравнение с, да речем, просто да имаш един голям инвеститор. При положение, че пак говоря конкретно за нашия проект и за този бизнес, в който е нашия проект. Нямам против това хората да си набират финансиране чрез един-двама фонда или ангел инвеститори и така нататък. Но реално ние сме преценили, че това е начинът, по който най-ефективно ще успеем да съберем пари, и то не е само да съберем пари, а те да са умни такива. Компанията разговаря с немалко партньори, които искат да купят токени, а в смарт контракта има постъпление от продажбата на първите токени. Очаква се до седмици да бъдат затворени няколко по-големи сделки. Ексклузив продажбите са ограничени до 2000 етера. Логиката на ексклузив сейла е ние по този начин да избегнем привличането на първоначален инвеститор. Защото чрез ексклузив сейла ние ще си финансираме останалата част от ICO-то. Като тук финансираме една немалка част от тези 2000 етера, които ще съберем на ексклузив сейл. Ще отиде за реклама и все пак за позициониране по всички канали възможни, които струват пари в основните пазари, които са ни интересни и които имат също така инвестиционен потенциал, т.е. където хората могат да купуват токени без да имат проблем. Също така да разширим още екипа, за да може самата разработка на платформата да върви още по-бързо. И разбира се да може екипа да се представя и по цял свят. Това е много важно на всякакви събития, които са релевантни за блокчейна, за ентертеймент индустрията и така нататък. Като тоталната цифра, която ще рейзнем, е около 20 000 етера. Тези 20 000 етера на днешна цена са около $8 милиона. И така, от Еведо вярват, че всеки в бранша има право на един прозрачен процес от двете страни на индустрията. Докъде ще стигнат? След 3 години аз и екипа си представяме, че това е компания, която е с централа в България, разбира се, но е компания, която помага този целият бизнес, свързан с организирането на събития в цял свят, да бъде по-добър, по-лесен, по-достъпен и хората да си предават повече стойност. Като си го представям като една интернационална компания с офиси, разбира се, наша, и с офиси в основните центрове в цял свят. Това беше всичко от нас за тази седмица. Гледайте ни отново и следващата събота в 19:30 часа в ефира на Bloomberg TV България. Повече новини от технологичния сектор можете да научите на страницата ни във Facebook, както и в сайта Investor.bg.